момента българският политически елит няма значим интерес в българския парламент да се изгражда правителство. На българския политически елит му харесва, общо взето, да живее в условия на служебни правителства. Освен това, тук има и още един тънък момент. Подозирам, че българският политически елит, който адски не желая да участва в войната в Украина, му е по-лесно да живее в условия на служебно правителство, което няма права да вкарва България във война. Служебното правителство е малко неловка ситуация, но от друга страна това ни пази от насилственото вкарване във война. Нека американският посланик да се сърди, но това е нашия начин, българския шопски хитър начин, да се измъкнем от украинската война. Това са думи на доцент Валентин Вацев, дадени в интервю пред БНР. Както винаги ще ви оставя линкове в описанието и коментарите под видеото, за тези, които искат да изслушат цялото аудио. Без да ви губя времето, продължавам с моя коментар. Сега, по отношение на този цитат, пръв който съм изкарал, акцента тук пада върху това, че служебното правителство не може да ни вкара във война и всички в Народното събрание са много доволни от този факт. Аз съм абсолютно сигурен, че това е така, предвид страхливия начин на мислене, който по принцип витае в Народното събрание. Естествено, тук в случая това е добре, че съвпада и считам с една това мислене, съвпада с мисленето на голяма част от народа, защото не считам, че има много българи, които желаят по някакъв начин да се включат в тази война, било то от страната на Запада или Русия. Естествено, нашето място е предопределено още преди 35 години, в кой лагер да бъдем при една такава ситуация, и ние сме попаднали в западното крило, така или иначе. Това, което аз мога да добавя за служебното правителство, е, че ние ще имаме служебни правителства до момента, до когато не се разреши този проблем, или иначе казано, до момента, в който не започне да се разрешава. Знаете, на 5 ноември има избори в САЩ, там насетне е много вероятно да видим някакво развитие по този въпрос. Иначе това, което в момента ми прави впечатление, е, че Русия има, все още го има, един времеви прозорец от инаугурацията на Путин до президентските избори в щатите. И аз честно казвам, очаквах Русия да действа по-настъпателно през този период, именно дори сега лятото. Оказва се обаче, че Русия също изчаква тези избори в Съединените щати и считам, че Русия вярва, че изборите ще произведат такъв кабинет в щатите, който ще им бъде полезен на тях. И такова е мисленето и в България, считам, че каквото и да става, разбира се, тук по малко по-различен начин се прочита ситуацията, но каквото и да стане в щатите, нека първо да стане ясно какво ще е там и ние тогава тук вече ще правим каквото ще правим. Тоест, нека да се успокоят нещата, да премине бурята и едва тогава ние ще си сгубим правителство. Следващият цитат, който съм подготвил, е доста интересен, защото е по отношение на президента Румен Радев. Ето какво казва доцент Вацев. Президента може би има нужда от още малко стаж като политик, но ако успеят да го накарат да излезе на политическото поле, не е проблема, че е разкалено. Работата е там, че той трябва да се яви в българския политически пейзаж не като едно голо присъствие. Ако той ще участва в българската политическа съдба реално, а не само през микрофона, той трябва да е готов да участва в най-важното свещено действие на българската политика днес. Това е деолигархизацията. Това е промяната на фаталния олигархичен български модел, който ни унищожава. Ако е готов да заповяда, повечето от българите ще бъдат на негова страна, защото ще видят там надеждата, която толкова много им трябва. Тук съм отметнал следното, естествено съм акцентирал върху деолигархизацията и тази фатална олигархизация, която ни унищожава. Мутренските времена в България се преобразуваха в олигархични. Просто, както всички от нас сме достигали до този извод, вярвам, е просто, че мутрите облякоха костюми и влязоха в политиката. Без да има деолигархизация, считам, че не можем да имаме каквото и да било градивно бъдеще. Деолигархизацията е нужна, деолигархизацията е правена в други държави вече, не е нещо, което ние ще измислим, разбира се, сами виждате в Русия какво се случва и как там тече такъв процес. В Италия знаете, че тя самата премина през един такъв процес, така че това е нещо, което в един момент ще трябва да се случи. Въпросът е дали Румен Радев може да направи подобно нещо. Защото, знаете, ние българите сме много съмнителни, много мнителни, когато стане въпрос за политика и много считам, че от зрителите на канала си задава въпроса дали просто Румен Радев не е от тях. И на практика е обратното, към момента е недоказуемо,
може да бъде доказуемо, естествено, ако Румен Радев предприеме съответни и съдебни всъщност, но в случая съответни мерки, които да наистина да се види, че са такива, които да се борят с олигархизацията. А това, че този модел не унищожава, това не е нещо ново. Това е нещо, което се случва от 35 години. И това, което имаме в България, е един сив монопол. Сив, защото той не е черно-бял, не е за пред очите на хората. И макар, че се изглежда така, сякаш има много опции на пазара, ние живеем в един силен монопол. Доцент Вацев тук акцентира на това, че повечето българи ще бъдат на негова страна, ако това е основната карта, която Румен Радев изиграе, а именно да се бори с олигархията и извади подобни действия и подобни ходове, наистина повечето българи ще застанат зад него. Аз също бих споделил това мнение. Естествено, ще трябва да се намери малко по-различна риторика, т.е. пак да е в този смисъл, но думите да са малко по-различни, тъй като това малко се изтърка, а именно това да се бориш с мафията. Много хора излязоха в политиката, излязоха под светлината на прожекторите, влязоха в политиката точно с това, нали, че ще се борят с мафията, ще осветляват процеси, да се чуе гласа на народа и така нататък. В крайна сметка малко се изтърка тази тема и трябва малко внимателно да се борави в този аспект, ако ще правиш предизборна кампания, защото хората са се наслушали на такива неща, не случайно пада избирателната активност, защото едно и също се повтаря вече години наред. Доцент Вацев казва и нещо интересно по отношение на Унгария и Орбан. Ето какво казва той. Орбан показа новия облик на надеждата, която може да стигне до Европа. Вижте, тук става въпрос за съгласуване на общи идеи и виждания за развитието на света в Китай, в Турция, в Москва и в Вашингтон. Тоест Орбан, който сме свикнали да го разглеждаме като една провинциална екзотика, се оказа предизвестител на една нова надежда и едно ново начало, което абсолютно касае Европейския съюз. Нека отделим две думи за историята на ЕС. С малко ще продължа и с текста по отношение на историята на ЕС, но първо това, добре и това съм отбелязал две неща. Орбан показа новия облик на надеждата. Тази свръхлиберализация на Европа нямаше как да не доведе до нещо подобно и нямаше как да не даде своето контрарешение в един консерватизъм в случая. Случи се така, че Орбан застана начело на всичко това. Орбан като един опитен политик, като министър-председател на една консервативна държава, бих казал, защото Унгария сама по себе си винаги е била малко или много консервативна, му се отдаде тази чест да оглави всичко това. А именно тези сили, които се борят срещу свръх неолиберализацията на Европа. Тук също така доцент Вацев казва, че е предизвестител на една нова надежда, едно ново начало. Хората чувстват, че Европа трябва да се възвърне по един или друг начин към това, което е била преди. Чисто културно, чисто като нрави, като морал, защото Европа в момента изглежда изключително разпасана, нека да си го кажем. И е нормално да се намира едно такова решение, бих казал. И пак казвам, в лицето на Орбан, мисля, че този тип мислене, т.е. връщане към традиционализма, мисля, че има един добър стълб в това отношение. Още повече, че Унгария има и голяма история, чисто като държава, вековна история, въобще там съществува и имперско мислене по линията на Австро-Унгария. Така че това е държава, която има своите устой исторически и би било интересно да наблюдаваме и да видим как ще се развие тя от тук нататък. Разбира се, не само тя, но в случая тя е така на по-предни позициите, като Орбан е именно нейният министър-председател. По отношение на историята на Европейския съюз, за която загадна доцент Вацев, ето какво казва той. ЕС до сега се развиваше като федерация. Това е старият троцкийски идеал на европейските интегратори да се умъртви националната държава и ЕС да стане Съединени Европейски щати. Това е мечтата на европейските троцкисти и на българските троцкисти, защото ние също ги имаме. Виктор Орбан винаги е бил против това нещо. В Европа има и други, които в момента не са намерили точното име за себе си. Аз се надявам българското участие да им помогне да формулират своето саморазбиране, своето самоописание. Това са наистина патриоти, но това са хора, на които им предстои да намерят някаква по-кратка езикова форма да обозначат това, за което се борят. Сега тук има някои неща, които правят впечатление. Ес до сега се развиваше като федерация. Европейския съюз все още според мен
има надеждата, че може да се превърне в федерация, защото има някои елементи, например като опитите за налагане на еврото в определени държави, опитите да се следва обща икономика по отношение на големи проблеми, разбира се, тук визирам това, което става в Украина, а само, че аз винаги съм изразявал мнение, че Европа никога не може да бъде федеративна. Заради големите проблеми, които просто така тлеят в определени нейни региони, които са неразрешени и които една такава федерация няма да разреши, а напротив, просто ще избухне една огромна война, която ще бъде наречена гражданска, вместо световна или голяма европейска. По отношение на това да се умъртви националната държава и да стане Съединени Европейски щати, това малко или много противоречи с западното мислене, тъй като самото създаване на нацията като понятие, тя е именно западно творение. Тоест тук го имаме това, че Запада иска да унищожи това, което е създава, за да се случи нещо друго, нещо по-голямо, по-мащабно. Сега аз тук това, което мога да кажа е, че убиването на националната държава би докарала огромни проблеми на Европа, защото националните държави, особено западните, те станаха мултикултурни, мултиетнически и всичко това нещо, т.е. ако премахнете елемента на нацията и се опитате да го вкарате в една федерация, ако това стане и успешно, приемаме, че всички са доволни, но в случай, че не се получи и не се реализира федерацията и същевременно сте премахнали това нещо наречено нация, тогава какво остава? Остават етносите, остават различните религии, които сами по себе си биха допринесли за повече сблъсъци. Европа от това да не е националистическа и да е федеративна, може да се стигне оттам да бъде етническа. И тогава, пак казвам, всички тези западни държави, които интегрираха по един или друг начин всички тези хора от Азия и Африка най-вече, да не говорим, че има и от Южна Америка, какво ще правят тогава, ако етническия модел е основен? И кой етнос ще надделява на друг, по какви правила, темата става много дълга и широка. Това, което казва доцент Валентин Вацев за Орбан и хората, които са около него, е, че това наистина са патриоти. Бих се съгласил с такова определение, защото по принцип унгарците, така им се е развила историята, че те нямат кой знае колко опции да бъдат нещо друго. Предвид загубените войни, предвид това как са се отнасили с тях западните сили, предвид това какви борби са водели, за да добият определени права. Така че това е нещо, за което бих се съгласил генерално. Разбира се, има изключения. Но в случая съмнявам се Виктор Орбан да е някакво такова изключение. Ще ви прочета нещо последно, преди да завърша. Последният цитат, който съм извадил от въпросното интервю на доцент Валентин Вацев, е следния. Те се борят за спокойно и творческо развитие на националната държава. Тоест, те са против троцкистския налуден идеал за унищожаването на националната държава. Това е истинският троцкизъм. В Европа вече има организирани сили, които не крият своята готовност да се борят точно за това. А това всъщност е новата надежда на Европейския съюз. Ние видяхме какво се получава от федерализма. Гниене на Европа, морално, политическо, социално, културно, екзистенциално. Ако тази надежда се осъществи, това говори за нови шансове, ново бъдеще. Така, те се борят за спокойно и творческо развитие на националната държава. Тук отново става въпрос за Орбан и хората от неговия кръг, хората, които споделят неговото мислене. Стигнали сме до такъв етап, че националната държава е това, което ние имаме и което трябва да развиваме. Тоест, други стъпки, пак казвам, малко се връщам назад, други стъпки по отношение на това да се връщаме към етническите държави или да се опитаме да правим голяма федерация, те са просто много рискови. Особено в тези времена сега, които са, да кажем, времена, на които плочите са така много хлабави и лесно може да се пропадне между тях. Виждате какво става в Украина, в Газа, какви напрежения има в Африка, по отношение на Тайван. Просто точките са много. Така, ако ги сравним с преди 10-15 години, ще излезе наистина една голяма разлика по отношение броя на конфликтите въоръжени. Сега, какво казва друго доцент Валентин Вацев? Това всъщност е новата надежда на Европейския съюз. Т.е. тази борба, аз не си не намирам като борба срещу неолиберализма и считам, че
това нещо няма как да не вдъхва надежда на по-консервативните хора и тези, които са с под, да кажем, традиционно мислене на всякакво ниво, и на базово, и на по-мащабно геополитическо. Той казва, видяхме какво се получава от федерализма, гниене на Европа, морално, политическо, социално, културно, екзистенциално. Разбира се, тези неща се получават, защото се опитваме да смесим, или хората, които по-точно се стремят, не ние, а тези, които се стремят да реализират федеративна Европа, е, че се опитват да смесят много култури, много религии, много етноси, много разбирания, вярвания, много начини на мислене в едно. И разбира се, когато направите това нещо, вие трябва да дадете така свобода на именно на това, което е написал, по-точно начинът, по който се изразил оценен 20, именно политически, социално, културно, вие трябва да отхлабите юздите, защото иначе ще стане така, че вие едва ли не дискриминирате една маса от хора за сметка на друга. Затова просто разпускате всичко и оставяте хората, си окажем директно, да правят каквото искат. Затова имахме големи проблеми в Западна Европа, знаете, и за изнасилванията, за масови нападения и така нататък, да не говорим за гетата, които са в Европа и които в някои части са неконтролируеми, и тук говоря за части като Скандинавието и държави като Норвегия. Колкото и странно да ви звучи, в някои градове в Норвегия гетата са толкова силни, че в някаква степен те са неконтролируеми. Така че това, което се проповядва по един или друг начин от Орбан и тези около него, неговите поддръжници, е нещо, което е разбираемо да предизвиква емпатия.